Където и да отидете, има нещо дълбоко скрито под земята. Нещо, което не виждате, понякога чувате, може би усещате, но без което не можете. Невидимата кръвоносна система на всеки град. Райкомерс Конструкшън. 25 години винаги първи. Годината е 1991. Свободният пазар чака смелите и инициативни хора да превърнат познанията в опит. Това е рождената година на фирма Райкомерс Конструкшън ЕАД, която прави първите си крачки в проектирането и строителството на водопроводни и канализационни мрежи. Първата самостоятелна работа беше възложена от фирма ВиК София и тя беше един водопровод ФИ-150 чугунен по булевард Пенчо Славейков. Някъде около 1 километър. Първо предизвикателство, първи завладян километър. И от тогава работата не спира. С създаването на компанията аз започнах като редови работник, водопроводчик и каналджия. Баща ми беше директор, той тогава играеше ролята и на технически ръководител и на снабдяване. Аз си бях обикновен работник, както и каквото ми се каже, това правех. Баща ми е такъв човек, който той не признава нещо просто по заслуги. Трябва да се докажеш лично пред него. Всеки един служител в нашата фирма се е доказал, че има място в тази фирма, включително и аз и брат ми. И двамата сме били в окопите, така да се каже. Държали сме кирки и лопати, копали сме. Работя в Райкомерс от лятото на 1994 година. Тогава състава на фирмата беше управленския, висшия менеджер. Това бяхме работници тогава. Всичко беше ново, да се учим, да израстваме, да се доказваме на пазара. През първите години Райкомерс Конструкшън изпълнява много инфраструктурни обекти, възлагани от различни ВиК дружества в цялата страна. Тогава ние се явявахме на тия търгове към ВиК София. През 2001 година Райкомерс Конструкшън ЕАД сключва договор с Софийска вода АД за денонощна аварийна поддръжка на над 30% от водопроводната мрежа на град София и се превръща в нейн постоянен партньор с рекордните за момента 15 години сътрудничество. Рекорд е просто, защото до сега няма такова нещо правено в България. През 2007 година фирмата се поема от Благой Козарев. Постоянно беше във фирмата, той мина през всичките етапи на строителството. Който пък обаче ми помогна да науча занаята. Успоредно с това и завърших висшето си образование. Постепенно гилдията ме опозна. Със сигурност запазих духът на семейната компания. Това обаче, към което се стремях, може би малко по-активно и насочих цялата компания в тази посока, да се опитам максимално бързо да станем номер едно в нашия бизнес. Днес в Райкомерс Конструкшън ЕАД работят почти 400 човека. Фирмата рядко ползва подизпълнители и изпълнява обектите със собствени ресурси, което позволява научените знания да се развиват и запазват в компанията. Това съответно налага и необходимостта да имаш абсолютно всичкото оборудване налично, за да можеш да се справиш с всякакъв вид задачи. Едно време, като почнахме, нямахме един багер, а сега не знам колко са, не мога да ги изброя. В момента има над 180 строителни машини, всякакъв модел и разновидност и за всякакъв вид работа. Първата голяма крачка в тази посока Райкомерс Конструкшън ЕАД правят още през 1995 година. Тогава те инвестират и внедряват уникална технология – безизкопно полагане на продуктопроводи чрез хоризонтален сондаж. Райкомерс е първата компания в България, която внедря безископни технологии в своите проекти. Факт е, че безископните технологии ни изстреляха доста бързо напред. Помогнаха ни много в нашето развитие, тъй като безископните технологии изключително много опростяват изпълнението на проекта. Райкомерс работят в централните градски части, където е труден трафика, малки са улиците и Столична община към нас има изискване навсякъде, където е възможно да работим с минимално разкопаване и с минимални неудобства за клиентите. Ние много разчитаме на такъв тип иновативни технологии, които Райкомерс използват. Специално тук са ни повикали от Софийска вода, защото ние разполагаме с такава техника и ще го извършим без да разберат хората и без да им са неприятности.
тече е скрит, се е случил точно под асфалтовата настилка, която е възстановена съвсем наскоро. Днес ще се изкопават изкопите, ще се положи новия водопровод. В рамките на утрешния ден ще бъдат монтирани пожарни кранове, спирателни кранове, ще бъде засипано и на третия ден вече ще бъде възстановено. Хората виждате багер, почва да се притесняват, си помислят, че сме за цяла седмица, но на утрешния ден, като разберат, че си тръгваме вече и без да разберат сме свършили работата, ни пожелават винаги така да се справяме. Намирането на нетрадиционен и иновативен подход е нещо, което мисля, че в значителна степен ни отличава от всички останали, бих казал. Нашата сила винаги е била в професионализма, в нововъведенията, в иновациите, в това, че може да се справим с задачи, които други не могат да се справят. През 2006 година компанията въвежда още една нова технология за България – микротунелиране. Микротунелирането е черешката на торта в безископни технологии, най-скъпата, но съответно и най-точна, най-прецизна, най-гарантираща крайния резултат технология. При строежът на Софийското метро изниква проблем в района на Софийския университет. Трябва да се направи мащабно преместване на водопровод на дълбочина 9 метра и 150 тона натиск от земна маса. Използването на традиционна технология би блокирало кръстовището за половин година. С помощта на микротунелирането проектът е завършен само за 4 месеца, без да се затваря кръстовището. 2 години по-късно Райкомерс Конструкшън ЕАД отново са първи, като прибавят към машинния си парк каналокопател. Каналокопател е една друга уникална машина, която когато закупихме беше първата на Балканския полуостров. Това е една машина, която копае траншея посредством верига. Но с това апетитът на компанията към новото и ефективното не намалява. През 2014 година Райкомерс Конструкшън ЕАД се здобива с още едно чудо на техниката – модулна система за инспекция на канали. Това е оборудване, което купихме миналата година, камера за обследване на тръбопроводи. Изключително полезна машинка, ако мога така да кажа. Купили сме най-доброто, което може да намерихме на пазара. Заснема канализациите отвътре, като допълнително имаме възможности да ремонтираме участъци от канализацията. Важното е да намерим начин, по който нещата да се случат, а не причини, поради които те не могат да се случат. Този принцип е причината за сериозния брой мащабни проекти, които Райкомерс Конструкшън ЕАД завършва в срок, качествено и ефективно. Навсякъде из България може да видите техниката с надпис Райкомерс. По всички аварии в София отново ще видите техните хора, техните багери. Всеки обект за компанията е важен. Във всеки проект Райкомерс Конструкшън дава най-доброто, но има такива ключови обекти, които се превръщат в крайъгълен камък в развитието на фирмата. В последните 12 години фирмата изпълни едни от най-тежките обекти на територията на община Свиленград с изпълнението на водопроводите и канализации, с изпълнението на пречиствателната станция и най-вече с подмяната на 20 км водопровод в нашия град. Фирма Райкомерс остана в историята на град Свиленград. Имахме договор с Министерството на околната среда и водите за интегриран проект за водния цикъл на Бяла Слатина и оттам се започна ползотворното ни сътрудничество, така да се каже. Проектът за воден цикъл касаеше изграждане на пречиствателна станция, довеждащи колектори до нея и реконструкция на над 10 км водопровод и 10 км канализация от град Бяла Слатина. Ние пречиствателна станция започнахме от кота 0, за да може града, канализацията на града да не се зауства в река Скът. През 2015 година Райкомерс Конструкшън ЕАД се заемат с закриването и рекултивацията на депото за твърди битови отпадъци. Там отново намерихме добър партньор в лицето на Райкомерс, които успяха в сроковете на поръчката, сроковете на договора да опаковат, така да се каже, боклука на Бяла Слатина. Преди да кажа каквото иде, ще покажа. Ето го.
разрешението за ползване на водния цикъл на община Костинброд е факт. Водният цикъл работи. Преди 2 години и половина беше пусната обществена поръчка за реализирането на така нареченият воден цикъл на град Костинброд. Явилото се и спечелило поръчката ДЗЗД беше ръководено от Райкомерс като фирма. Те имаха активна, определяща и водеща роля. Изграждането на канализация в града, подмяната на канализация и на довеждащ водопровод. Проектът, който срещна ВиК Русе с Райкомерс, беше магистрален водопровод за основно захранване на град Русе от град Сливо поле до град Русе, 21 км, с диаметър 1200 мм, нови иновативни материали тогава въведени. Скоро приключиха водният цикъл на град Бяла, също приключен, доколкото знам, в срок. В град Бяла Райкомерс Конструкшън ЕАД изгражда 16 км канализационни и 11 км водопроводни мрежи. През 2005 година компанията изгражда чрез безизкопна технология водопровода на храм-паметник Рождество Христово в град Шипка. Ключови проекти по рехабилитация и разширяване на ВиК мрежа компанията изпълнява в Хасково с реконструкция на 3 км водопровод по красивите, но тесни улици на Банско, където оптимизира 9 км вътрешна водопроводна мрежа. Кюстендил – общо 61 км. Това е водният проект в Свиленград, най-големият изпълнен проект от оперативна програма «Околна среда» в Хасковска област. Програмата в определен момент спря плащанията, но фирмата успя да издържи без да подписва анекси за удължаване на срокове, за спиране на строителство. И най-важното, успя да издържи в условия на безкрайно тежка метеорологична и климатична обстановка. Когато река Марица излизаше от коритото и когато приливаше, фирма Райкомерс помогна на Свиленград да се спаси от наводнение. С доста помпени станции, агрегати, тъй като там всичко са пясъци, тези води всъщност попадат в града. И ако не се източват през държавната канализация и да се припомпват обратно в реката и водата да стане 1 метър над пътя, там е доста равнинен терена. Страшничко си беше и много трудно човек да се бори с природата. Изключително важно за нас тяхната бърза реакция. В много ситуации се е налагало моментална реакция при дадена критична ситуация и винаги сме разчитали на тяхната бърза реакция. Аз имах малко опит преди да дойда в България във Франция с работа с френски фирми. И като се върнах в България, трудно срещах така същото ниво на качество, което виждах във Франция. Райкомерс беше бялата лястовичка между българските фирми, която ми даде надежда, че нещата могат да се случват добре в България. Ние работим добре с тях и смятам, че за всяка водна компания би било полезно да има подобен партньор като Райкомерс. Мога да направя едно заключение по косвени признаци. Почти рядко ми се случва да пътувам в страната, където и да аз много пътувам, да не срещна оградените и надписани табели и машините на Райкомерс. Няма как случайно да работиш на толкова места, ако не си добър. Общината получи една награда за търпимост на населението по време на строителството на екологични проекти. Това е, може би, награда и за тях, че добре си свършиха работата. Като община сме много претенциозни, особено към изпълнителите, които са на територията на общината. Винаги аз съм казвал, че гоним нещата до дупка по устав, по закон. Те доказаха, че могат и имат онзи професионализъм, който доказаха с работата си. Една фирма, за да оцелее и да се развие тези 25 години, според мен изисква постоянство, изисква много добре да умееш да си направиш сметката, цени, качество, изпълнение, гаранция, контакти и така нататък. Мисля, че те са се доказали, че това го умеят. Като работа, което сме вършили е окей, нямам забележки и се надявам и в бъдеще да работим.
Вече имаме повече от 5 години в експлоатация този водопровод. За чукна на дърво нямаме никакви дефекти, никакви забележки по работата му. Впечатляващо също така беше, че надзорника беше от една френска фирма, който каза, че това е един от малкото обекти в кариерата му, които са приключени качествено и в срок. Това, че попаднахме на толкова компетентен надзор, който първите месеци ни разби с изискванията си, които искаше. Такъв надзор, ако не те удави, всъщност те прави най-добрия пловец. Райкомерс Construction ЕАД е член на повечето организации и асоциации в бранша и активно дава своя принос за усъвършенстване на нормативната база. Огромно внимание отдаваме на нашите хора. В крайна сметка тези машини трябва да има кой да ги управлява. Имат доста добър екип. Виждали сме ги да работят в сняг, виждали сме ги да работят в пек, виждали сме ги да работят и в дъжд. Един от нашите най-стари работници, Бат Бошко, той имаше един такъв лав. Почна примерно да вали студено. Той се обръща така нагоре, поглежда и вика: абе, ако ще камъни да падат, ние си имаме работа. Винаги сме виждали в самото развитие на цялата фирма, че когато ти се държиш добре с хората, които работят за тебе, те работят наистина за тебе, не за заплата. Това е едно и от нещата, които предлагаме на всички наши служители, всъщност работа в едно голямо и задружно семейство. Работя в Райкомерс почти 2 години, обаче ги познавам и преди това, защото работех с Немен Багер към тях. Добре се чувствам. Другите работят близо 8-10 години, има такива багеристи, значи всичко е окей. Човек избира най-подходящото място, където да се реализира и щом те са там толкова години, смятам, че условията, които им се предоставят, са прекрасни. Не им се напуска на хората, главно защото наистина отношенията и атмосферата е нещото, което според мен задържа кадрите. На първо място харесвам колектива. С всеки един мога да работя спокойно и от всеки един винаги мога да разчитам на помощ. Предизвикателствата в професията ми дават възможност да се развивам все повече и все повече. Другия фактор, който според мен ги води напред е, че не се щедят пари за развитие на кадри във фирмата. Хората, които познавам от фирмата, са винаги добре подготвени и постоянно в някакви обучения. Всеки, който желае да развива своя потенциал, може да осъществи собствените си мечти в Райкомерс. Почти всичките ни служители ежегодно минават през различни обучения и курсове за повишаване на квалификацията. Отбелязваме Деня на строителя, отбелязваме успешното завършване на всеки един обект. Грижата на Райкомерс не се ограничава само с нейните служители. Компанията от години развива мащабна корпоративна социална отговорност. Райкомерс, освен като добър строител, като отличен строител, се прояви като един уникален социален партньор на община Свиленград. Помогна на младежките клубове, на спортните клубове, на болни деца. Една фирма, която е част от живота на Свиленград. Вече 10 години е част от живота на село Паталеница, където поддържа футболен клуб Левски Паталеница. Когато дойдохме преди 10 години тук, бяхме заедно с баща ми, нямаше съблекални, терена беше, не можеше да се каже, че терен просто една селска поляна. Вече 6-та година успяваме да поддържаме един, за мен, добър отбор, това окръжно. Когато дойдох тук с инженер геодезист, той премери, че на двата диагонала на терена, между двата диагонала денивелата беше 3,20 метра. Теренът е перфектен. В областта може да кажем, че няма такъв терен. Пейките миналата година 400 седалки направиха пак благодарение на Райкомерс. Ние имаме отбори по мини-футбол и се оказа, че сме много добри и там. Спечелихме и Шампионска лига на България, участвахме на Европейско първенство, което вече представлявахме България като национален отбор. Аз искам да ви пожелая все така да работите професионално, устремно, компетентно, с майсторлък и да се утвърждавате все повече и повече не само на нашия, но и на чужестранният пазар. Пък ще се видим след още 25 години. Пожелавам на Благой, на целия екип на Райкомерс след още 25 години пак да бъдем заедно, да се видим и отново да изкажа своето мнение за тази компания. Да сме живи и здрави, Благой, желая ви много успех, независимо, че и тази година ще е трудно за бизнеса. Благодаря ви за всичките грижи
и неволи, които изтърпяхте тук в Бяла Слатина. Радвам се и се надявам да бъдем и за в бъдеще партньори в съвместната работа, подобряване на инфраструктурата на град Бяла Слатина. Да продължават да бъдат най-добрите в България, в това, което правят и не само в България, минимум на Балканите в следващите 10 години, а в следващите 25 години да станат номер 1 в Европа. Вече 25 години фирмата им, пожелавам поне още много пъти по толкова. Това, което е пожелавам на фирма Райкомерс, още дълги години да бъдат на пазара, да бъдат все така успешни, коректни и отговорни към ангажиментите, които поемат. Да продължават толкова бързо, ефективно и упорито да преследват целите, които изглеждат непостижими. Пожелавам на Райкомерс да ни поканят след 25 години от 50 годишния си юбилей като наш надежден партньор. Аз се гордия заедно с тях. Пожелаваме в следващите 25 години да бъдат все така амбициозни, иновативни, да бъдат пример за истинска българска строителна фирма. Райкомерс Конструкшън. 25 години винаги първи.